столетнице, от чужди орди нападана, от своите рожби предавана, закрилнице, майко Българио, разпъната, майко юнашка, през битки жестоки на светла глава, разплакана, тъжна, но вечна. Къде ли са, майко, чадата ти, на тежки горбети обречени, от алчност и бедност прокудени, но вечно скърбящи за тебе? За тебе, моя майко, кърмилнице, от гроба ще станат дедите ни, кръвта си пролята ще газят, с чиковете ще стати да пазят. За тебе аз плача, Българио, за твоята хубост неземна. Изстрадала, горда столетнице, с любов се прекланям пред тебе. Скъпи гости, участници, уважаемо жури, добре дошли на втория регионален фестивал за изпълнители на българска патриотична песен, организирана от Нъча Пробуда 1908 и кметство село Воден с подкрепата на община Димитровград. Особено сме благодарни на доена на българските фолклористи академик Крум Георгиев, носител на най-високото отличие на Министерството на културата Златен век, Огърлие и Оскар за фолклор на Световна международна асоциация на фолклорните федерации за оказаната чест да бъде председател на журито. С членове Кирил Нанев Кирчев, преподавател, хореограф в клуб по български народни танци Чанове, град Стара Загора, възпитаник на Академия за музикално и танцово изкуство, град Пловдив, магистърска степен, специалност българска народна хореография. И Боян Митев, дългогодишен музикален педагог, ментор в музикалните предавания с ДДФ Германия и Нова телевизия България, основател и участник в Трио Обектив, вокална група Трамвай номер 5 и вокално студио Южнаци, носител на неопитриотски от Министерство на образование и наука, както и сертификати от международни конкурси за високи педагогически постижения на негови възпитаници. За него може още много да се говори, но смятам, че добихте представа. Фестивалът има за цел разпалване на родолюбиви чувства, издигане на националното самочувствие и самосъзнание, популяризиране на българската песен с патриотична насоченост, откриване и изявяване на млади таланти в певческото изкуство. Всички участници са запознати с статута и провеждане на конкурса. От името на читалищното настоятелство пожелавам на всички участници достойно представени и спорна работа на уважаемото жури. Имаме изпратен и адрес от кмета на Димитровград Имо Димов. До Богдан Кирев, кмет на село Воден, община Димитровград, до деятелите на Народно читалище Пробуда 1908, село Воден, община Димитровград. Уважаеми господин Кирев, уважаеми жители на село Воден, приемайте моите поздравления по случай провеждането на втори регионален фестивал за изпълнители на българска патриотична песен. Вашият неугасващ ентусиазъм поддържа искрицата на духовността по младите хора и запалва огъня на българското. Поздравявам ви за хубавия празник, за доброто настроение и смисъла да съхраните традициите от поколение на поколение. Желая успехи на участниците и организаторите и да продължите да обогатявате инициативите, за да се случва приемствеността с новото. Бъдете здрави, носете обичта в сърцата си и се радвайте на много положителни емоции. Весел празник! Иво Димов, кмет на община Димитровград. А сега да поканим на сцената и първия участник, който е част от читалището на село Воден, Никола Иванов Стоечев.
Yeah.